Даниел Йорданов, втора квалификация за Bulgarian Functional Fitness Association. Покажем сантиметрите. Тук се изисква метър. Тук ще покажем от кутията. Това малко повече, но нищо. Опиши от цялата рулетка се види. Така. Дай сега да видим и тук от гребния. Имаме минимум 50 см, тук са 80. Добре? То си ето дъмбел 17,50. Екрана се отпускаме. Дайде, закрепваме всичко от Слагай, гледай да навижда всичко. Чак само да... на дъмбелите и там и си... Чакай да те нагласа. Така. Само да си изправя ръцете. Да. Топ си. Вижда се дисплея според тебе. Ето дисплея, то после може да го изместим за всеки случай. За гребния? Да, можеш леко да го въртиш. Давай, може леко да го дадеш или напред. Не бе, притесняваме дали мога да го зумна достатъчно, ама мисля, че се вижда. Айде. Ако трябваше го сложим там, това не е толкова. Пускам ти таймер и ще имаш 10 секунди. Предполагам, че това просто там си го пускам. Защото то ще изгасне. То ще тръгне. Да, ще си го пуснеш това. Айде, пускам таймера. 10 секунди. Аре, дамка. 3, 2, 1, почвай! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Браво! 50 секунди. Ама се изправя си... 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38. Браво! 38 минута 35. Браво, бе! Тридесет 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47. Айде още 15, 2 и 12. Аре, тръскай ръцете. 2,5, айде фащай. 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56. Айде още 6. 3 минути. 3 минути. Айде 6 фаща и давай и ще почиваш на ролъра първата 2 минути. Аре 6, дай. 6 само остана. Брой ги по 3. Едно. 2. 3. 4. Давай още 2.
5, не пускай! 6. Айде! 3.35. Я ако се ще мърнем кутията напред. Айде, дай. Да, ще мърнем. Вижда се. Вижда се. Айде, върни дишането първите 2 минути и после газ. Екстра, вижда се. Серия баскет, 25 Ще правиш дишането и ще стане по-добре. Седем 45. Брат, не съм гледал това, ама всичко над 4 метра е окей.
честно така, нямам амбиция да се пребивам бата на тази тренировка. Не, утре. Първо не снимах, да, тая не съм. Ама, както гледам бата, този човек има записани всички движения. И не ми дадат всички много репове. Аз нещо възпарих фабриците събата и и нещо избягвам напоследък да правя тези лекове. И няма как да го направя. Тази седмица ще го карам по-леко. 9:30 Данка. Ако можеш, гледай да държиш вече по 2 минути. Имаш още 9 минути. Да знае, че свършва. Бъдето. Минути, Данка, 8 още имаш. Мраза е тази квалификация вече. Добре, да век, Ако знаеш как е мража. Дай, не говори. Давай. Какво ще говориш? Не говорите. Много бързо, да, верно. Не,
малко по-така логично на някакви записи на баланси, ще направиш все пак през 17,5 бунброка. Ще 13 минути данка 6 още. Много си добре. 6 минути имаш, да. Така, вече дишането го оправи. Идеален бат. 5 минути точно остават. Четири минути имаш, Данка, давай. Айде. Дишай, айде, още малко дишай. Още малко и се свършва. Браво, е. Дай. 3 минути имаш, давай. Данка, повече 3-3 трябва да правиш. Още 1000 метра. Повече. За добър резултат. 2 минути и 27. Чай, просто малко. Няма по-гъл. Стигай. Това темпо, добре. 2 минути и половина имаш. Не остана. Давай. Имаш точно, давай. Ай, 4 нещо. Ай, давай. Метър се. Минута и 40, ай, давай. Браво. Давай. Ай,
Ajde, давай. Стигай, ajde. Аре, Данкаре, остана, почвай да засилваш малко. Давай, почвай да последи вече. Ajde. Ajde, момче. Давай. Ajde. Няма време, 4000, давай. Аре, една минута. Една минута имаш, давай. Давай на макс една минута, колко можеш, давай. Сецай, Данка, давай. Давай. Колко можеш на минута. Ножа е дървен, няма какво да стане. Давай. 40 секунди, давай. 40 секунди имаш, айде, давай, колко можеш, давай, дърпай колко можеш, айде, не остана. 30. Айде, давай, 30 секунди, давай. Аре, давай. Дърпай, давай. Давай, сецай яко, давай, 44, давай. 20 секунди имаш, Айде. давай, на макс. Така, давай 20 секунди. Давай 20 секунди. 15. Дърпай, яко. От краката, мощно. 10. Давай. Мощно от краката. Айде, 5 секунди. 5, 4, 3, 2, 1, край. Дойде да снимаш метър. Дева! Тие, как съм чета, нали му ми е? Да, вече да. Това ли беше? Говори се да му отдишаш, бе. Данка, спирам ти рекординга. Давай, според, то няма вече.